лакс, не ще прави някакъв скапан лок. Колкото да има, колкото да правим нищо. Днес е много безскучен ден. Сетих се какво ще правим. Какво? Сега ще разберете. Днес ще правим копирайт... Нещо си. Нещо. Така. Ще играем два, само дето единият е зад камерата. Да. Представете ми, че той е пръст съм аз. Ау! Тя е момиче, не момче. Влези камта. Бамса. Добре, така. Понеже ти си влогъра, аз съм гост, аз първо ще те предизвикам. Студено ми е. Хиро. Не мога. Добре, да предизвикам те да се качиш и да направиш същото като мене. Снимаш? Не снимам. Мама муста. Отказвам се. Не, факт, няма отказване. Аре бе, нали си мъж? Мога да ви кажа, че и двамата сме болни и мене ме боли коремата, така че и е супер студено. Тук са пораснали гъби. Едно лесто се просто. Ето и тук даже. Чакай, не ги бутай. Ей, тук. Ами, май няма да. Айде са. Добре, значи това предизвикателство аз си отказвам, защото не можах да го направя. Сега ти измисляш предизвикателство. Окей. Ма ти трябва да го покажеш. Я се обърни. Сега ще ти кажа предизвикателство. Ти трябва да го направиш първо. Гада. Не, аз го направих моето, така че. Окей. Какво ще? Ама не ходи на там, айде, ние ще изминем целия град. То как разболя. Мога да не го краде. Добре, аре, казвай предизвикателство. Бао не. Направи едно нещо, бе. Да си оближиш. А? Да си оближиш малко. Ти първо трябва да го направиш. Ама така да се таковаш, без да се огънеш така. Дай пак, че не видях. Еми, аз се отказвам. Сега съм аз. Айде. Болният човек какво ще прави? Нещо такова. Бао. Без да стъпваш на пейката. Ага, за да ти е по-лесно, ще сложиш си ръката тук, от вътрешната страна. И не може. Не. Казах, че не може. Ох, къшкът за кола пиле. Добре. Аре, сега си ти измисля. Аз вече моето го измислих. Да фак. Дръж.